Бхагавад-гита такава каквато е, превод и коментар от Шрила Прабхупад, глава 13, природата, наслаждаващия се и съзнанието. Материалната природа и живите същества нямат начало. Техните трансформации и трите гуни на материята са продукти на материалната природа. За природа се казва, че е причина на всички материални причини и следствия, а живото същество е причина за различните страдания и наслади в този свят. Живото същество, попаднало в материалната природа, следва различни начини на живот и се наслаждава на трите материални гуни. Това се дължи на контакта му с тази природа. Така то се срещна с доброто и злото в различните жизнени форми. Но в това тяло има друг трансцендентален наслаждаващ се Бог, Върховният Господар, който наблюдава и разрешава и който е известен като свръхдуша. Този, който разбира философията, отнасяща се до материалната природа, живото същество и взаимодействието между гуните на природата, със сигурност ще постигне освобождение. Той няма да се роди отново тук, независимо от настоящото му положение. Някой вижда свръхдушата вътре в себе си чрез медитация, други с придобиване на знания, трети като действат без привързаност към плодовете на труда си. Има и такива, които не са запознати с духовното знание, но започват да обожават Върховния Бог, когато чуят за Него от други. Поради склонността си да слушат от авторитети, те също превъзмогват пътя на раждането и смъртта. О, пръв сред баратите, знай, че всичко съществуващо, което виждаш, движещо се или неподвижно, е само комбинация от полето на дейностите и познавача на полето. Този, който вижда свръхдушата като придружител на индивидуалната душа във всички тела и разбира, че двете, макар и в тленно тяло, не могат никога да бъдат унищожени, вижда нещата такива каквито са. Този, който вижда свръхдушата, еднакво представена във всяко живо същество, не се подчинява на ума си. По такъв начин той приближава духовната обител. Личност, която разбира, че всички дейности се извършват от тялото, създадено от материалната природа, и че себето не прави нищо, притежава съвършено виждане. Когато разумният човек престане да вижда разлика между живите същества поради различните материални тела и разбере как съществува за разпространение навсякъде, как съществата са разпространени навсякъде, той достига Браман концепцията. Прозрелите вечността могат да разберат, че нетленната душа е трансцендентална, вечна и отвъд гуните на природата. Въпреки контакта с материалното тяло Арджуна, душата не върши нищо, нито бива оплетена. Небето, благодарение на финната си природа, не се смесва с нищо, въпреки че е всепроникващо. По същия начин душата, установена в Брахман съзнание, не се смесва с тялото, въпреки че се намира вътре в него. О, сили на Бхарата! Както Слънцето само осветява цялата Вселена, така и живото същество осветява цялото тяло чрез съзнанието. Всички, които виждат с очите на знанието разликата между тялото и познавача на тялото и могат да разберат процеса на освобождение от обвързаността с материалната природа, постигат върховната цел. Така завършва 13 глава на Шримад Бхагавад-гита, озаглавена природата, наслаждаващия се и съзнанието. Глава 14. Трите гуни на материалната природа. Върховната божествена личност каза: отново ще изложа пред теб тази върховна мъдрост, най-възвишеното знание, довело всички мъдреци до висше съвършенство.
Съсредоточен в това знание, човек може да достигне трансцендентална природа, подобна на моята. Така установен, той повече не се ражда по време на сътворението, нито страда по време на унищожението. О, сине на парата, съвкупността от материалната субстанция, наречена Браман, е източникът на съществуващото. Аз ополождам този Брахман и давам възможност на всички живи същества да се родят. О, сине на Кунти! Всички форми на живот се появяват чрез раждане в този материална природа. Аз съм бащата, даваш семето. Материалната природа се състои от 3 гуни – добро, страст и невежество. Когато вечното живо същество влезе в съприкосновение с природата, о силно ръки Арджуна, то става обусловено от тези гуни. О, непогрешими, гуната на доброто, по-чиста от останалите, просветлява и освобождава от греховните последици. Под влияние на тази група хората са обусловени от усещането за щастие и знание. Гуната на страта се поражда от безкрайните желания и купнежи. Затова, сине на Кунти, въплътеното живо същество се обвързва с материални кармични дейности. О, сине на Бхарата, знае, че гуната на мрака, родено от невежество, заблуждава въплътените живи същества. Проявленията на тази гуна са безумие, лемност и сън, и те обвързват обусловената душа. О, сине на Бхарата, гуната на доброто обуславя човека с усещането за щастие, страстта го тласка към кармични дейности, а невежеството покрива знанието му и го обвързва с безумие. Понякога, от сине на Бхарата, гуната на доброто наделява над гуните на страстта и невежеството. Понякога гуната на страстта побеждава доброто и невежеството, а друг път гуната на невежеството взема връх на доброто и страстта. По този начин борбата за надмощие е постоянна. О, предводителю на бхаратите, когато нараства влиянието на гуната на страстта, се проявяват признаци на силна привързаност на плодоносната дейност, прекомерно усилие, неудържимо желание и купнеж. О, сине на Куру, когато преобладава гуната на невежеството, се проявяват мрак, ледност, безумие и илюзия. Когато умре в гуната на доброто, човек достига чисти висши планети на великите мъдреци. Когато умре в гуната на страстта, човек се ражда сред личности, заети с плодоносни дейности, а когато умре в гуната на невежеството, се ражда в животинското царство. Резултатът от благочестивата дейност е част и се намира в гуната на доброто. Дейността в гуната на страстта завършва с страдание, а дейността в гуната на невежеството приключва с безмислие. В гуната на доброто процъфтява истинско знание, в гуната на страстта алчност, а гуната на невежеството води до глупост, безумие и илюзия. Установените в групата на доброто постепенно се издигат до висшите планети. Тези в гуната на страстта живеят на земните планети, а тези в отвратителната гуна на невежество пропадат до адските светове. Когато човек разбере, че не е друг, а гуните на природата извършват всички дейности и познае Върховния Бог, трансцендентален към тези гуни, той достига моята духовна природа. Когато въплътеното същество е способно да преодолее тези 3 гуни, свързани с материалното тяло, то може да се освободи от страданията на раждането, страстта и смъртта и да изпитва духовно щастие още в този живот.